2 септември. Прекъсвач. Понякога ми се струва трудно да се концентрирам и да изслушам другите. Хващам се, че в терапевтичните групи и по време на срещите мисля за 101 неща. Мисля си за това, което ще кажа, когато човекът преди мен приключи. Не успявам да изслушам, защото мисля. Бих искал да имам прекъсвач, за да изключвам мислите. Най-любопитното, което открих вчера, беше, че след като споделям, се успокоявам. Умът ми се успокоява. Мисля си, че наистина споделянето е моя прекъсвач. Днес ще съм първият, който ще споделя. За да изключа сега, ще